Здравейте! Христос Възкресе! Пътувам за вкъщи след едно вълнуващо преживяване с нощи. Имах удоволствието да попея и посвиря на едно прекрасно място на родното Черноморие пред страхотна публика. А последните 2 дни получавам страшно много съобщения в социалните си мрежи за това колко много харесвате новата ми песен Day by Day и как тя ви докосва. Благодаря ви много. Няма нещо, което да ме прави по-щастлив от това да усещате емоцията от моята музика по начина, по който съм я усетил лично, когато съм създал тази песен. За мен е истинско удоволствие, повярвайте. Ще се радвам да продължите да споделяте в коментарите какво точно и с какво точно ви вълнува в Day by Day. Не всички сме родители, но всички сме деца на своите родители. И това, което призовавам, особено в този така светъл християнски празник, е по-често да споделяме любовта си и взаимността, която ни свързва. Още веднъж благодаря от сърце. Желая светли и споделени великденски празници на всички. Благодаря ви, приятели. А много скоро ще разкажа и за това как точно беше създаден на Day by Day. Благодаря още веднъж.